Скъпи приятели, много е топло. Бърша си пота. Отвратително да си в офис без климатик. Защо офис ми е без климатик, господин Танов? Питам аз. Поне ти е подари офис. Поне ми подари офис. Благодаря ми по все сърце, господин Станов. Така. Дами и господа, не трябва да пробвам така. Дами и господа, приятели на Вестник Топ Преса. Аз съм Методи Байрактарски и днес започваме пилотното издание на моето ново предаване, което се казва Днес говорим за. Предаването официално започва от септември месец, но сега правя един опит, за да се видя след това как ще изглеждам. Топ Преса. Петъчния брой. Днес е неделя. Искам да уточня нещо пак за пореден път да ви кажа, че броя, който излиза в петък, може да бъде намерен до следващия четвъртък, когато на следващия петък сутрин излиза новия брой. Така че, когато излезем в петък вестника, а вие искате да си купите понеделник, разбира се, ако имате късмета да го намерите, защото нашия седмичник се купува още на същия ден като ежедневник. Минути за това. Та, скъпи приятели, да правим преглед на новия брой на вестник Топ Преса. Много сериозни неща, много скандали и много призрачни неща. Духове в Градево. Вижте снимката. Тази снимка, както виждате, е ужасна. Друго нещо от първа страница е заглавието Митев. Кой го уби? И, както виждате, тук горе дясно господин Стаменов с Димитър Ганишев. А отдолу тук този хубав човек стига с тия далавери. Какво става тук? На вниманието на министъра и на ръководството на политическа партия ГЕРБ Кирил Укиев се самозабрави. Защо Укиев се самозабравяш? Не дей така. Разбира се, парите и властта са хубаво нещо, но всичко да е с норма, както се казва. Всички обичаме да кратеме. Въпросът е да не ни хванат. Бялата мафия, след публикация във вестник Топ Преса, срещнах се с шефката на РЗИ. Тя по много готов човек била. Обикновено като кажат за някой, нали, че шеф на дадена институция и си викаш, ей, пак там връзки, партии, глупости, тя много хубав човек. Та, така че в следващия брой ще имаме отговор на всичко това, което се е случило под това разследване. Сандански, Пирин Фолк, ОЕС. Oh yes. 25 емблематични песни на сцената на Пирин Фолк 2017. Сега тук ще обърнем внимание на едно интервю с Юли Митов. Това е най-добрият ни тенисист на инвалидна количка, най-добрият в България. И аз се гордея, че той е от квартал Струнско и е мой приятел повече от 30 години. И сега се срещам, като казвам повече от 30 години, това означава пак си стария съм, значи. Що ми е приятел 30 години, аз съм на повече от 30 години. Ужас. Какво откриваме на страница 17? На страница 17 откриваме кмета на село Дъбрава, Росен Георгиев. Много хубав човек. Много ме кефи. Като го видя, значи този човек, имам чувство, че виждам мудрите от 95-та година. Мощни, глуглави и знам такава походка тежка, но Роската е голям пич. Всъщност, темата е за скандала, който на една от срещите, когато той става и си тръгва, защото човека не издържава просто. И аз съм от хората, които харесват Порше Кайен, между другото, не само господин Сашев. Така че може да откриете този скандал на страница 17. На страница 20 откривам интервюто на господин Стаменов с господин Димитър Гамишев 100 дена във властта. Как са се отразили 100 дена на господин Гамишев? За 100 дена могат да се направят много неща, може и да не се направи нищо. В крайна сметка зависи много от човека, който се занимава с тази дейност. На страница 22 и 23-та Митев, кой го уби? Митев, кой го уби? Митев, кажи! Аз не мога да разбера това Митев, защо не иска да ме приеме. Договорих се с секретарката му, казвам, че съм Методи Байрактарски. Едно ужасно име в Югозапада. Но обадете ми се, викнете ме, ще седнем като хора. Ще пием една ракия. Друго нещо, което прави впечатление, е на 30 страница интервю с кмета Красимир Герчев за Хижа Яблов. На 40 страница магито Иван Юруков.
Много наш човек, много хубав човек. Ето го на снимка с господин Стаменов в офиса на топ прес Гоце Делчев. И на страница 43 скандала с Кирил Укев. Абе, всъщност аз чакам господин Укев да ми се обади, да се срещнем и да си поговорим за тези масови уволнения и назначения на хора само от Микрево или само от негови приятели. Така че, господин Укев, ако искате истината да излезе наяве, обадете ми се, телефона ми го знаете, ако не го знаете, може да го намерите от всякъде. На последна страница, както знаете, Gold Club, Гоце Делчев и The Face. The Face сега в момента правят ремонт, а снимки и видео от ремонта ще видите пак първо в toppress.com. Та, да започнем с същинската част на предаването. Днес говорим за... Днес е неделя сутрин, а днес говорим за нещата от изминалата седмица. Както знаете, това е експериментално, пробно предаване, за да видя как изглежда на екран. Един на монитор по-точно, защото господин Стамов ще каже, че не ме дават по телевизора, ме дават по компютъра. Искам да се видя как изглеждам. Ако изглеждам добре, ще продължим предаването. А ако не изглеждам добре и не се справям, ще се самонакажа. С Уикин в 5 звездни хотели. През тази седмица се случиха и хубави, и лоши неща, но да започнем с хубавото нещо. Хубавото нещо е, че колежката Мариета Димитрова отпразнува 3 години на своята медия, Благоевград Нюз. Разбира се, ние от Опреса бяхме на партито и сме единствените, които разполагаме с видеокадри от там, така че вижте ги. Все така чаровни и работливи. И заядливи. И много ви благодарим на всичките, че сте тук с нас. Отново празника ни е малък като миналата година, но ние залагаме на качеството вместо на количеството. Надяваме се един ден наистина да направим нещо по-голямо, но тогава ще се надяваме естествено тези хора, които сега сте тук с нас и тогава отново да бъдете до нас. Това са най-добрите приятели на Благоевград Нюз, екипа, с който Благоевград Нюз работи, колегите от Топ Преса, които са неизменна част вече от нашия екип също. Много благодаря на всеки един от вас. За нас означава много вашето присъствие. Браво! Господин Стаменов, какво ще пожелаете на Мариета на Благоевград Нюз, медиа, с която работите, партнирате си? И първо, да са живи и здрави. Колеги, които доказахме, че в Югозападна България думата колегиалност може да съществува. Думата приятелство в бизнес може да се съществува, думата добро партньорство може да се съществува, може да се съществува да се направи и обща медия, която направихме като медия, като предаването интернет, предаването ни удобните. Мога да пожелава да са живи и здрави моите колеги от Благоевград Нюз, Мариета, Тит и Ваня. Много реклама им пожелавам, защото все пак сме частни медии, сме здрави, живи. И ето е Мариета, може да я снимате. Аз мисля, че прекъснах нещо. Не, ние снимаме поздравени към вас в нашия репортаж. Да. Аз много благодаря на Ветко Стаменов, че ми се добри, работим заедно вече успешно точно много време. И че сме един страхотен екип, защото той е един страхотен човек и приятел. И както ви показах на всички, може и да се работи в тази посока. Да има истински колеги, истински приятели и истински партньори в бизнес. Благодаря и ви оставам да си снимам. Това беше от мен. Благодаря много за вниманието. Да не вземем времето на зрителите на Топ Прес. Е, ти ще кажеш нещо за теб си? За мен? Нещо да си пожелаеш? Не. Ако искаш. А вие бе? Работничките на Мариета. Нещо да й пожелаете? И на вас да си пожелаете? Комисията. На нас си пожелаваме повече работа. За да може да има повече работа. Да, бе, и повече. И аз очаквам да си пожелавате повече пари, а не работа. Ама чакай малко пари, че дойдат повече работа. Да. А, надявай се.
Пожелаваме цялото здраве, да. Усмивката да ни е падал в лицето, да бъде си така добър шеф, добър приятел. Така, и това е достатъчно. Може да я пожелаваме и да не бъде толкова зла, да бъде по-малко, да бъде нежна, ето като тази орхидея. И така, да, всъщност, и да бъде много здрава. Нещо очакване, имате някакво очакване за вдигане на заплатите, ли? Ами, предвид инфлационните процеси, които се скъпи в страната, високото ниво на безработица определено нямаме очакване. Ужасно. Не може да не обърне внимание и на лошото нещо, на нещото, което потреси Югозапада. Това е смъртта на една наша приятелка, Ваня Ларева. Тя беше един от журналистите в Югозапада, който може да се нарече истински журналист. Тя е майка на нашата приятелка Светлана Василева, журналистка от вестник Труд, с която се познавам може би от 20-ти години. Жена, която на времето ми подаде ръка и винаги е писала хубави неща за мен по време, когато се занимавах с музика. По време на погребението успях да поговоря с шефът на Радио Благоевград Елика Меничка и с госпожа Здравка Чимева. Просто да кажа нещо за госпожа Валева. Вижте какво казаха те. За мен лично и за Благоевград това е една голяма загуба, защото Ваня не само беше един перфектен, страхотен професионалист, колега, но и един скъп приятел. Лично за себе си я помня с началото на моята журналистическа кариера, когато ми даваше куража и когато много неща я съм научила от нея. Боли ме, защото си тръгна си рано. Можеш още много неща да направи за Благоевград и наистина скърбим всички. Страшно в този ден. Ваня, почивай в мир. Съболезнования за семейството. Познаваме се много отдавна, като и сме връзници. Един човек с невероятно чувство за справедливост, много борбена, понякога агресивна в желанието си да реши някакъв проблем. Бори се много, живя въпреки всички прогнози дълго време, живя достойно, отърва се от мъките. Лекът развани, че изпекла това. Твоя беше идеята Топрес да направи биографичен филм за нейния живот, за нейната работа? Да, имахме идея, движение ние жените, да направим един биографичен филм за Иванка Лалева, но за съжаление така и не успяхме. Тя е човек с изключително силен житейски опит и път, живява с Свобода Бъчварова, Леля Вангия, разказваше интересни неща за Първата световна война, когато майка е била изоставена и Лели, която е била на 10 години, е прибрала, за да я има и нея сега. С невероятни преживявания, много еродирана, много можеща, много знаеща. Просто един човек, Ваня. Така, както ви казах, това не е официалното предаване, това е едно пробно предаване, за да видим как ще изглежда. От септември месец предаването стартира с гости, разбира се, с които ще коментираме нещата, които са се случили през изминалата седмица. Това не е открадната идея от неудобните. Ние няма да бъдем толкова заядливи като Мариета и Веско. Ще поддържаме добрия тон. По съвет на господин Петелов, който ми каза само добро да правим за хората и всичко да е за хората. Така че аз се самосезирах като една такава отговорна медия и ми се иска да говорим само хубави неща. Обещавам, че няма да се заяждаме с хората, които не са виновни. Обещавам да продължаваме да ви показваме интересни неща, но и скандални неща. Вече имам няколко оговорки с хората, които ще ми гостуват в предаването. Не искам да ви казвам, искам да бъда изненада. На тези от вас, които не ви харесва предаването, не е нужно да коментирате, защото, както знаете, ние коментарите не ги пускаме, ще ги изтриваме. Съветвам хората да обърнат повече внимание към позитивното, не чак толкова към негативното, защото каквото и да кажете за нас, то вече е казано. Да, грозни сме, дебели сме, зарядиви сме, не може да го променим, всъщност може, но не искаме да го правим. Затова
радвайте се на живота. Никой не ви дава гаранция до кога ще сте живи. И не дейте да предизвикате возене в багажник и бой с бухалки, защото много боли. Сега ще издам нещо. Кои ще са първите гости на това предаване? Днес говорим за... Първият гост ще бъде без въобще да иска да му се подмажа. Това е господин Стаменов, всъщност моя шеф, с който има какво да си говорим. За... Всъщност него винаги има какво да си говорим, защото той винаги знае къде какво се случва. Следващия гост ще бъде госпожа Димитрова, колежката от Неудобните и от Благоевград Нюз, с която също ще си говорим за нещата от изминалата седмица, а от тук нататък нищо повече няма да ви издам. В другия епизод съм аз! Сега ще стане и ще го пребия. Това беше днешното експериментално предаване. Идеята беше само да видим как изглежда на екран. Не че не съм се виждал, аз съм един хубав човек, който най-вероятно ще продължите да гледате и занапред. Чао и до нови срещи! Лайк! И don't like, motherfucker! Скъпи деца, скъпи съученици, дейте да ползвате никакви наркотици.